Здравейте, уважаеми читатели на спортния сайт Кота Спорт. Тук сме на площадката, т.е. на терена на бившата база Каменица Арина, позната още като базата и стадиона на футболен клуб Бургас Спорт. От известно време се изпълнява проект, който е свързан с изграждането на нова детска болница. Нека да припомним, че тук се провеждаха интересни турнири, провежда се тренировъчен процес, състезания и турнири за мини футбол, турнири за ветерани. Футболен клуб Бургас Спорт беше основан през 2009-2010 година с съдействието и инвестициите на две легенди на бургаския футбол. Това са Милен Георгиев и Георги Чиликов. Сега, разбира се, изпълнява доста по-голям проект, който доведе до решението този спортен комплекс да бъде ликвидиран. Сега ми правят забележки охраната, че няма достъп. Просто ще ги помоля, няма достъп за външни лица, просто ще ви помоля още няколко, една-две минутки, да кажа на нашите читатели, за какво става въпрос. Контролът по изпълнението на проекта е на община Бургас. Виждате в дъното новата детска болница, виждате какво стана и от базата на Каменица Арина или на футболния клуб Бургас Спорт. Разбира се, общината предостави нова база. Тя се намира до плувния басейн в парка до комплекс Славейков, където там предстоят изпълнението на нови футболни проекти, както вече беше анонсирано от Милен Георгиев. Тук бившата площадка, бившият терен на футболния клуб Бургас Спорт вече е нещо между паркинг и строителна площадка. Остава да си пожелаем новата база на Бургас Спорт да бъде също така ползотворна и добре експлоатирана, а детската болница да бъде готова съвсем скоро.